Алиансът и демократичният свят са изправени пред най-опасната и непредвидима среда за сигурност от времето на студената война. Това посочи адмирал Емил Евтимов пред висшия офицерски състав при откриването на втория ден от годишната конференция на началника на отбраната, където обсъждат актуални теми пред армията. Новата реалност днес се отъждествява с изострено стратегическо противопоставяне, което извежда на преден план множество предизвикателства пред колективната и националната сигурност и отбрана. Най-важната фундаментална задача на НАТО за ефективна защита и отбрана на територията на съюзниците в унисон член 5 от Вашингтонския договор придобива още по-голямо значение. Единството, солидарността и сплотеността на страните членки на Алианса се явяват основния център на тежестта ни. Решенията на срещата на върха в Вилнюс са от изключително значение за засилване на възпиращия и отбранителен потенциал на Съюза, но те поставят нови предизвикателства пред въоръжените сили, подчерта адмирал Евтимов. Преди член 5 от Вашингтонския договор стои член 3. В него е записано, че за по-ефективното постигане на целите на договора, държавите членки самостоятелно или съвместно ще поддържат и изграждат своя индивидуален или колективен капацитет за отговор на въоръжение нападение. В тази връзка избрах темата на конференцията. Предизвикателства пред националното планиране, провеждане и осигуряване на операциите в контекста на съюзните планове за отбрана. Фокусът тази година е поставен пред необходимите способности на нашите въоръжени сили за планиране, водене и осигуряване на операции в контекста на изискванията на НАТО и поставените задачи по възпиране и отбрана в нашия регион. За да осигурим изпълнението на концепция за възпиране отбрана и колективната сигурност, трябва да имаме синхронизация между съюзното и национално планиране. Осигуряване на достатъчни сили и условия за допълнително развръщане, особено в сухопътния домейн. Ще търсим предложения и отговори по редица въпроси, произтичащи от съюзните планове за отбрана, почти всички домейни на съвместните операции. В конференцията участва началникът на щаба на съюзното командване по операциите на НАТО адмирал Йоахим Рюле, а по видеотелеконферентна връзка заместник началникът на щаба по поддръжката в съвместното командване на силите НАТО НЕАПОЛ генерал майор Вилхем Грюн и командващият на корпуса за бързо развръщане на НАТО в Гърция генерал лейтенант Атанасиус Гаринис.